Естествено, на всеки му се иска банковите кредити и лихвите се определят от банките. Нали така? Всички ние искаме, колкото може, тези лихви да стават по-малки. Самите банки имат огромна нужда да дават кредити в работещи проекти. И за това ние толкова усилия влагаме в това да създадем необходимата бизнес среда, за да има инвеститори или съответно българския бизнес да взима кредити, да строи, да работи и да има по-голямо потребление. Най-големият залог, който правителството вижда в частния сектор, това е енергийната ефективност. Ако българите успеят да ни чуят и програмата сега, която стартира за енергийна ефективност, чуеш ли ме добре? Много важно, ще вдигнем в пъти цената на имотите на българските граждани. Ще спестиме много електроенергия, много топлинна енергия и ще направиме с още 45-50 години по-голяма продължителността на живота на сградите, апартаментите и имотите на българските граждани. Затова ще ви молиме медиите, максимум тази програма да я прокламирате, а пък това е една възможност и банките да работят по-добре. Защо това е толкова важно? Защото един човек, ако сметне колко пари взима от лихви на дадения си влог и ако си оправи енергийната ефективност на жилището, ще види, че след трета година всичко ще му е по 30-40% по-евтино на година.